Господин Цонев, да разбирам, че не ви е лесно. Наистина. От една страна сте експерт, признат по темата, говорите като експерт и в същото време обяснявате как партията взима някакви други решения и другите партии взимали решения и били партийни решения, а в случая става дума за бюджета и парите на хората. И вие с ясно съзнание заявявате, че гласувате нещо в вашата парламентарна група, което вие не вярвате, че е така и че трябва да се направи, обаче ще го направите. И тук ние нямаме коалиционни партньори или не коалиционни, увисва във въздуха. Знам, че трябва да направите някакъв лупинг и да запазите някакво, как да кажа, поведение по темата, но не се получава. Въпросът е също вие, като сте такъв експерт, какъвто сте, какъв е смисъл от вас, вашата парламентарна група, след като тя взема други решения? Или трябва да питам директно господин Пеевски той какво мисли, защото експертите ви нямат никакво значение по темата. ковида не съществува отдавна. Дори преди една седмица или кога приехме окончателно, че ковид драми няма в България вече, извадихме тая глупост от Закона за здравеопазването. Няма никакви основания да се говори за ковид. Без да брънчи ресторантьорския бизнес в България и по време на ковид не му се случи това, което се случва на ресторантьорите в останалия свят. Имаше месеци нещо, в което общо взето не работиха и после се работиха, да се сцепиха. И вие го знаете много добре, всеки един от нас го знае. А що се отнася до изсветляване на ресторантьорския бизнес, извиняйте, това е третия опит за изсветляване. Под мантрата изсветляваме бизнеса, ние им даваме привилегии. Така ли се изсветлява бизнес? Даване на привилегии на един бизнес прямо друг. При положение, че досегашните мерки за изсветляване видимо не вършат работа. Няма друго обяснение, освен лобизъм и купуване на депутатски групи. Или по-скоро в случая лобизма е за гласове. Защото ресторантьорите идват и пискат и после техните хора гласуват за определена политическа партия. И пак ще завърша. Разбирам, че не ви е лесно. Знам какво се опитате да направите, но предполагам, че вътре в душата ви и на вас ви е кофти, че ще трябва да се подчините на хора, които не разбират като вас. Ще трябва някак си да подкрепите Асен Василев и тази глупост. Ще трябва да подкрепите коалиционните си партньори от ППДБ, които вътрешно знам, че ненавиждате или презирате, защото на фона на вас те са, като експерти, са жалка групичка. Желая ви успех в спането вечер.